26-годишната Николина Жекова 2 години е кандидатствала на различни места с желанието да работи като озеленител. Започва работа през април тази година. Тъй като страда от детска церебрална парализа, преди това се е сблъсквала с много трудности. Повечето фирми, които кандидатствах за работа, те като че съм инвалид и си мислят, човек инвалид на количка. На помощ на младото момиче, завършило висшето си образование в Аграрния университет в Пловдив, се отзовава неправителствена организация. С много усилия служителите там успяват да й осигурят трудова заетост за 6-месечен период. Така още 2 варненци с увреждания стават полезни за себе си. 55-годишният Денис, който страда от много заболявания, вече 5 години изнемогва с нищожната си пенсия по болест. Започна една, мога да кажа, щастлива приказка. Върнах се между хората. Имам вече контакти и може да се каже, че е празник, като съм на работа. Денис и Николина работят на няколко места, като паркът във Владиславово и дворовете на основно училище Иван Рилски и целодневна детска градина Крилатко. Аз мисля, че трябва да даваме възможност, защото тези хора, ако от нещо са ощетени, те пък с нещо друго са полезни. Хората в неравностойно положение се надяват след изтичането на трудовият им договор отново да намерят толерантни работодатели. Не крият обаче и че са възмутени от поредното правителство, което не дава никаква индикация, че ще реши техните проблеми. По думите им, държавата абдикира, като отпуска нищожни средства за живеене на хората като тях.